наложи да се преместим в съседния град. Тук правилата са строги. Без магии не нараняваме никого и се държим като хората. Българската национална телевизия представя Хрусковците. Семейна история. Какво? Надявам се, че се шегуваш. Знаеш, че не понасям брат ти? Отгоре на всичко идва без предупреждение. Познаваш Лъчко, той е непредвидим. Непредвидим? Просто е нахален. Ще ни надуе главите. Правя това, правя онова, аз съм най-силният, аз съм най-красивият, аз съм див трол. Дрън, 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 дрън. О, той е! Любимата ми сестра! Войчо Злъчко! Любимата ми племенница! 3 дни! О, 3 дни! Ей, братко, какво се случва с теб напоследък? Живея като свободен и див трол. Само това си струва. Наскоро ми хрумна нещо гениално. Така ли и какво? Настаних се до един увеселителен парк. Да, най-приятното място на света. По цял ден се тълпят хора. По 10 000 души на ден. Поглъщат много сладкиши. Затова са тлъсти и вкусни. Така че лесно си набавям храна. По един човек сутрин, обед и вечер. Щастливец, а ние се задоволяваме с консервиран Йоркшир. Съгласен съм с вас. Защо да живеем с хората, ако не ги ядем? Не ядем хора, живеем като тях. Добър ден, тревожност. Това живот ли е? Много добре живеем. Обожавам живота. За първи път го казваш. Да, обикновено казва, не мога повече, кога ще се върнем под моста? Това не е живот за тролове. Писна ми от този град. Дрен, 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 дрен. Не е вярно. Казах, пасва ми този град. Това казах, обожавам този град. Фантастичен е. Любопитно ми е да го видя. Ще ти го покажа. Ще те разведа из квартала. Щом ти доставя удоволствие, Ще дойде. Хората са много сърдечни. Добър ден! Това е любимата ми портиерка. Радвам се, че ви виждам. Как сте? Кой е този? Подслонили сте чужденец. Законът го забранява. Ще ви докладвам. Това е образцов дом. много са сърдечни, наистина. Това е нещо като наш кот, приятелска шега. Това е паркът. Тук хората се разхождат на чист въздух. Децата ме обожават. Скъпа, искаш ли чичко гладничко да ти направи замък? Не, грозен си, имаш лош дъх. Бих изял тази нахалница. Не ядем хора. Когато огладнем, идваме тук. Закуски, напитки, плодови сокове, всичко, което поискаш. Има ли толкова неща в увеселителния парк? И всичко е на самообслужване. Обожавам. Колко вкусно. Татко, това е сапун. Да, знам. Не може да консумирате преди да платите. Надявам се, че имате пари. Трябва и да плащате. Троловете вземат със сила това, което искат. Войчо Жлъчко, киното на хората ще ти хареса. Точно така. Приготви се за приключения и силни емоции. Здравей, зайче! Искаш ли да си играеш с мен в гората? Да, прекрасна катеричка, да вървим. О, гората! Не попаднахме на филм. Понякога има кръв. Това е фризьорски салон. Много весело място. Тук хората се разкрасяват. Има защо. Лицата им са като марули. Идвам тук, за да чета. Научавам интересни неща. Хората имат много инструменти, с които поддържат космите си. Като градински ножици са за фина настройка на косенето. Четка за полиране на космите. Перфектне.
А това е върхът. Много е подходящо за... прочистване на бронхите. За сега никаква сърдечност. Ето ви. Жлъчко, хареса ли ти разходката? Какво мислиш за нашия град? Мисля, че не е място за тролове. Така ли? Да, преместете се при мен в увеселителния парк. Страхотно! Съгласна съм да ям хора 3 пъти дневно. Глупости, изключено. Щом е моя, идеята винаги е лоша, нали? Не, аз го казвам. Сестра ми заслужава повече от живуркане сред хора. Ти живуркаш. Глътничко, как говориш с брат ми? Брат ти е жалък сноп. Знаех си! Завиждаш на успеха ми, това е истината. Не завиждам. Няма да вземаш решение вместо нас. Известие за изгонване? Разкрихме истинската ви самоличност. Ако не напуснете града незабавно, ще ви поставим в клетка за тролове в зоопарка. Има и печат от службата за борба с троловете. Има само един изход. Стягате си багажа и идвате с мен. Да, нямате избор. Виждате, че хората не ви искат тук. Мисля, че младежът е прав. Не губете време. Побързайте. Хайде. Почакайте, къде е Хапка? Излезе рано сутринта. Не можем да я чакаме. Хапка, изгониха ни. Ето как да ни намериш. Тогава татко се ядоса. Войчо не разбира, че се чувстваме добре сред хората. Защото не е опитал ябълковия пай на мама. Обичам Войчо, но не искам да напусна града и да живея в увеселителен парк. Увеселителен парк? Да, той живее там. Сигурно скучае ужасно. Как така? От 5 години е затворен, напълно разрушене. Какво? Ще минем през каналите. Там съм паркирал сала си. После ще караме към парка. Надявам се, че Хапка ще ни намери. Разбира се, тя е трол, има обоняние. Бабо Плюска, казахме малко багаж. Да, а има ли котли в твоя увеселителен парк? Паркът е затворен от 5 години. Войчо Жлъчко не лъже от самото начало. Какво? Ицко ми каза, паркът е разрушен. Глупости, защо ще го направя? А известието за изгонване? Какво ще кажеш? Известието, което си написал? Същият почерк, като на бележката, която ми остави. Жлъчко, Да. кажи ми, че не е истина. Планът ми беше идеален. Да напуснете този ужасен град и да живеете с мен. Но не, вие провалихте всичко. Ти, твоят отвратителен приятел. Но, Жлъчко, това са глупости. Какво щяхме да правим в твоя разрушен парк? Не знам, но поне щяхме да сме заедно сред тролове. Толкова съм самотен. Ям камъни и остатъци от брони на автомобили. Жалък тип. Почти ме разплак. Защо не каза, че си нещастен, вместо да ни лъжеш? Ела да живееш при нас? Не мога да живея сред хора. Никога. Щом ни
ние можем и ти можеш. Мислиш ли? Войчо Жлъчко е страхотен актьор. Да, толкова му отива. Умее да разиграва комедии. Предпочитам филма с зайчетата. Може би искаш Жлъчко да се премести у нас? Не, лош филмът, дай ми пуканките, хапка. Харесва ми. Гледахте епизод от серийния анимационен филм «Хрусковците». Копродукция между Франция, Италия и България. Филмът е обработен за излъчване от екип на кино и чужди програми. Аз съм